100 годишна ютия на жар и сега ще се опитаме да си изгладя една тениска. Ето я, приятели, и ютията. От тук се отваря и ето тук се пълни жар. И сега ще я напълним. Напълваме внимателно догоре. Сега просто изчакваме да загрее. Ютията е загряла и сега почваме да гладим и да видим какво ще стане. Ютията е много тежка. И ми изглежда, че повече я намачква, отколко да я глади. Малко се изцапва от жарта и може би ще се наложи па да я переме. Но ако се държи така обтегнато и внимателно се глади, се получава много добре. Даже бих си я взел за вкъщи и бих я използвал, приятели. Ето. От тук се отваря. Тук е жарчето. Така се затваря. А така се разпалва. Ето такива движения се разпалва. Както виждате. В Перник сме още с такива ютии. Лек ден!